Господин Дончев, правителството вече прие план за овладяване на икономическите щети. Ще бъдат ли обаче достатъчни тези мерки, които прие правителството и бяха обсъдени от Тристранния съвет, за да не се стигне до масови фалити на бизнеси в България? Преди правителството да предприема икономически мерки, много преди това предприема мерки за справяне с последиците от заразата и ограничаването ѝ, които са свързани с закупуване на материали, медицинско оборудване, допълнително подпомагане на лекари, специалисти, които са пряко на фронтовата линия и се борят с разпространението на заразата. А иначе на въпроса ви, не, няма да бъдат достатъчни. Това са първите мерки, които трябва да се справят с ситуацията такава, каквато изглежда към момента. Консенсус в международен план е, че няма консенсус какво следва от тук нататък. Ние непрекъснато следим всички анализи за икономиката, разбира се, и за разпространението на вируса в Европа и в световен план. Там консенсус няма. Числата в прогнозите се различават от порядъка на пъти. Така че може да го приемете за първия пакет мерки. Може да се наложи да има втори, може да се наложи да има трети пакет мерки. Да кажем сега за първия пакет. 500 милиона, които ще гарантират портфейлни гаранции за бизнеса през банката за развитие, Българската банка за развитие. Кажете ми, как тези 500 милиона могат да отключат активи за 2 милиарда и половина? Защото БСП в това откри нещо неразбираемо. Не, нищо, не, да го обясним. Нищо неразбираемо. Няма на база дисперсия на риска. Предполагаме, че от 5 души, например, които се наложи да се разсрочат плащането на кредитите за период от 1, 2, 3, 4 или месеца, колкото е необходимо. Ние на база гаранциите, които сме издали, даваме спокойствие на банката да може да бъде много по-гъвкава. Тя да не иска възстановяване на вноските по кредита веднага, а като отмине кризисната ситуация. Та на база дори елементарна дисперсия на риска се предполага, че от 5 подобни кредитора и те и петимата няма да се държат незаконосъобразно и примерно никой няма да пристъпи към това да ни си връща кредита изобщо. Това е пресметнат дисперсиризиран риск, така че реалният ефект, който ще се усети от пазара, е в размер на близо 2,5 милиарда. Но това не е единствената мерка. Това не означава и че ще бъдат отпускани необезпечени кредити, нали така? Може и да означава това. Защото, например, кредитите в размер до 1500 лева за лица, които са в неплатен отпуск, предвиждаме да бъдат с изключително семпл процедури за тях да не се изисква гаранция. Не изключваме, работейки с банковия сектор, да се разработят кредити, които са с много скромно и лесно за осъществяване обезпечение. За бизнеса говорихме, ама като отворихме вече темата за 1500 лева, какви документи ще са необходими за един работник и във всяка банка ли ще може да отида да вземе този безликвен кредит? Трябва му трудовия договор и заповедта за неплатен отпуск и също така това еднократен безликвен кредит ли ще бъде? Най-детално на тези въпроси би следвало да договорят банките, което ще се случи в средата на следващата седмица. Финансовия министър, колегите работят изключително интензивно с тях. Стремежа ни е всяка от тези процедури да е максимално семпла и достъпна. Дори ако е възможно, част от справките да се правят по служебен път, да не се наложи да се носят документи. Без обезпечение, всяко лице, което е в подобно състояние, впрочем, коментираме дали да бъдат само лицата, които са в неплатен отпуск, дали да ни разширим леко категорията, примерно към свободните професии, също да имат възможност да се ползват от една подобна мярка. И на тая част от подвъпроса ви, в общи линии нагласата ни е 1500 лева да бъде за всеки от месеците, в които лицето е в неплатен отпуск. За всеки един месец? От месеците, в които лицето е в неплатен отпуск. Да, това е ясно. Затова, за да бъде покрита и гарантирана една подобна мярка, ние имаме допълнително заделени 200 милиона лева, които ще бъдат на разположение на банките, за да могат да задействат без рискове отпускането на тези кредити. И този пакет от мерки действа, ако извънредното положение или всички мерки приключат до юни? Би могъл да действа и след това. Защото след кризата и заплахата от епидемията и разпространението на вируса идва следващата криза, защото определено стопански последици ще има. Значи най-оптимистичните анализи твърдят, че Европа и вероятно света ще бъде в рецесия, т.е. няма да има растеж или той ще бъде нищожен, но има и далеч по-мрачни сценарии. Така че част от тези мерки е напълно възможно да работят и след края на извънредното положение.
Добре, сега Румен Гечев твърди, че няма гаранции, че малките и средните предприятия ще имат достъп до този капитал 500 милиона, който е заделен. Как ще бъдат разпределени средствата? Защото веднага се появиха съмнения, че определени средства ще бъдат предназначени за точно определени бизнеси. Не, няма такова нещо. За нашите хора, хайде така. Още повече аз персонални коментари няма да правя. Господин Гечев има богат опит с всякакъв вид кризи. Това, което се надявам, още следващата седмица банките да имат възможност да го опровергават, коментирайки в детайли характера на процедурите, които ще се отварят, кой ще има достъп до тях, при какви условия, защото в крайна сметка в конкретния случай търговските банки ще бъдат подпомогнати с един ресурс, който е публичен. Той е осигурен от държавния бюджет и от препрограмиране на оперативните програми. Още едно подозрение на БСП, че голяма част от фирмите няма да предпочитат да се възползват от механизма 60 на 40, а ще предпочитат да съкратят всички тези свои работници. Къде са гаранциите, че това нещо няма да се случи? Че няма да има злоупотреби от страна на... Гаранциите, че няма да има злоупотреби, контрола, който ще се упражнява. В крайна сметка, нашата цел с механизма 60-40 е да бъдат съхранени работните места. Ако предположим, че има компании пострадали от извънредните мерки, от карантинните мероприятия, и примерно този период ще продължи 1, 2 или 3 месеца. Ние сме заделили близо милиард, за да може тази мярка да работи толкова, колкото е необходимо. По-добрият вариант е да не губят работниците си. По-добрият вариант е, ако производството е прекратено, ако е намалено, те да не се разделят, да не прекратяват трудоуправните отношения. Защото, особено за някои видови бизнеси, това не важи чак толкова за някои от секторите на услугите, но е много драматично в някои видове производство. Една фабрика се пуска много трудно. Тя кепенците може да ги затвори лесно, но пускането е много трудно. Един фабричен работник с добра квалификация, той понякога се обучава 6 месеца или 1 година. Не коментирам какво е преди това образованието му. И ако бизнесът реши да се ползва от тази мерка, тя е вид помощ да не се налага да съкращава работници. Ако се наложи или ако някой предпочете да съкрати работници, те получават помощ за безработица по общия ред. И да уточним, че тези 60 на 40 ще бъдат само за предприятията, изрично посочени в съповедта на министъра на здравеопазването, ресторанти, заведения, училища и така нататък, детските градини, защото те са не са търговски. Или ще бъдат разширени, както казвате, и за предприятия от промишлеността, например, които също страдат от... Списъка, който в момента се гледа на така наречената тристранка, е много по-широк. И той категорично включва и производствата, и индустрията. Защото безспорно е, че страдат пряко сектор на услугите, т.е. ресторанти, увеселителни заведения, те страдат пряко от карантинните мерки. Но индустрията също започва да понася щети. Най-малкото, вероятно знаете, 2 или 3 автомобилостроителни фабрики вече са спрели временно производство. Това по линията на виригата на доставки веднага се отразява на тези български производители, които произвеждат компоненти. Така че опитът е списъкът да е максимално отворен по браншове и по сектори, ние да се съобразяваме с това, кой наистина е пострадал от ситуацията. Така наречената данъчна ваканция може да се превърне в данъчна амнистия. Няма... Тоест бизнеса да не дължи данъци за периода, в който не работи. Отложено е плащането на данъците, нямаме намерение това да се превръща в амнистия. Все пак не забравяйте, че когато говорим за мерки, мероприятия, които да подпомагат и хората, и икономиката, и мероприятията за справяне с кризата, те трябва да бъдат осигурени финансово. Все пак да си спомним, че държавният бюджет не са някакви пари на другите, това са нашите пари. И държавата е единствено в ролята на преразпределител. Само един въпрос, който пропуснах да задам, когато ставаше въпрос за 1500-те безлихвени кредити лева. В какъв период ще бъде изискуемо връщането на този кредит? Предстои да бъде уточнено, но при всички случаи е добре периода да включва съобразно прогнозите, които имаме към момента, времена, месеци на икономическа стабилизация. Месеци. Тоест, примерно да бъде поне 6-7 месеца, да не месец за месец. Тъй като сряда вече е анонсирано това решение, което търговските банки ще вземат по отношение на кредитите, поне, хайде малко да открехнем, поне ако е възможно, дали могат да бъдат оптимисти хората, чието кредити са изискуеми, става просто за ипотечни, обикновените кредити, които са по-голямата част от хората са изтегли ипотечни за апартаменти, тези вноски ще бъдат ли разсрочени? Нека да оставим банките да говорят в детайли, нека да не импровизираме. Става дума за
изключително сериозна материя. Целта е да се подпомогне на хората, които са в нужда. Нека все пак да не даваме допълнителни аргументи на някой, който иска да злоупотреби с ситуацията. Ние имаме много данни в, много данни в тази посока. Вижте, освен опити. Все пак да не забравяме, че освен гаранциите, които осигурява държавата, редно е в тази ситуация всеки да прояви гъвкавост. Банката няма интерес да се опитва, особено в сегашната ситуация, да ви продава жилището или хотела. За нея би било по-добре да ви даде шанс да си поемете въздух в тази тежка ситуация, да може да си стъпите на краката и да продължите да си плащате вноските. Това важи по цялата линия на отношения между бизнесите. Ако аз имам обект, имот и вие сте наемател в моя имот, аз бих проявил толерантност, редуцирайки ви найма, когато не може да работите, или отлагайки плащането, защото моята цел не е да ви съсипя бизнеса, искайки си всичко при условие, че вие не сте имали шанс да работите. И много ми се иска, наблюдавайки тя безпрецедентна по размери солидарност, която се наблюдава в обществото, хайде, ако не солидарност, да видим поне една много по-сериозна доза гъвкавост в бизнеса. Да си поговорим сега и за завръщащите се, защото ако преди няколко месеца някой беше казал, че толкова десетки хиляди българи ще се върнат в България, за съжаление, нуждата ги принуждава. Населението на България рязко се увеличи само за две седмици. Да. Между другото, имате ли данни колко са противоречиви, се върнали? Противоречиви са данните, но при всички случаи говорим за значителен брой хора. Ще издържи ли социалната система, защото голяма част от тези хора отиват и се регистрират като безработни в бюрата по труда. Освен това, здравните грижи, които биха могли да бъдат полагани за тези хора, ако, не дай си Боже, бъдат заразени и са работили на черно в чужбина, за чия сметка ще бъдат всичко това? Много въпроси. Значи един детайлен анализ на ситуацията би отнел поне 20 минути. Но и социалната, и здравната система трябва да издържат. В крайна сметка, понеже това е приоритет в момента, ние дори може да се окажем в ситуацията да пренасочваме към тях ресурс от други проекти, пари изобщо насочени към други приоритети. Но в подобна ситуация не може да допуснем срив на нито една от двете системи. Не може, въпреки че имаме пандемия, въпреки че сме в криза, примерно не може да си позволим да не се изплащат пенсиите на време. И здравната, и социалната система трябва да издържат. Какво ще се стане с тези българи, които са се прибрали от чужбина? Между другото, причините за това са различни. Ние имаме хора, които са работили там и в един момент са останали без работа. Имаме хора, наплашени от пандемията в други държави, върнали се в България, търсят по-сигурно място. Имаме студенти, прибрали се в България. Имаме хора, които искат да бъдат по-близо до семействата си. Прогноза е трудно да се прави. Но, дай Боже, при времена на една икономическа стабилизация, това да бъде допълнителна работна сила за българската икономика. Вярвате ли? Надявам се. Да. Дано. Да остана. Всичко се променя. Всичко се променя и ако някой живее с очакването, че след като кризата приключи, тук разбира се най-важният въпрос е колко, т.е. колко дълго ще продължи, всичко ще се върне в периода на тази относителна безметежност от примерно началото на януари, всички се лъжат. Светът ще бъде различен. Европа ще бъде различна и България ще бъде различна. И за добро, и за лошо. Казахте Европа. Какъв размер от европейските програми може да пренасочваме като средства за попълване на дупките в момента, които се отварят в икономиката? В момента, на база промени в законодателството, ние имаме относителна свобода да пренасочваме, образно казано, пари. Не само от такива, които все още не са договорени или, както се казва популярно, не са усвоени, но дори включително да прекратяваме проекти, които са стартирали, които към момента не са приоритетни. Упражнението е... Кои биха били тези неприоритетни? Отбраната, такива проекти? Те не са, говорим за еврофондовете, средствата... Защото някои веднага... Средствата за проекти в отбраната са от националния бюджет. Това е отделна тема за разговор. Но ние сме тръгнали с един стартов пакет от 600 милиона лева. От тях финансираме в рамките на 100 милиона всички неотложни мероприятия, които са по линия на справяне с заразата. 40 милиона са от оперативна програма Региони в растеж, с които купуваме маски, оборудване и всичко, което е необходимо на българските лекари и медицински специалисти. Един допълнителен пакет от близо 60 милиона от оперативната програма Развитие на човешките ресурси. Там плащаме това допълнително възнаграждение на лекари, медицински сестри, здравни специалисти, които са на първа линия. Оттам осигуряваме това, което ще бъде много важно в следващите седмици, допълнителни средства за разширяване на обхвата на така наречените домашни патронажи. За да може тези хора от рисковите групи, възрастни с хронични заболявания, които са останали в
къщи, да им осигурим възможността за доставка на храна, вода, медикаменти. Напълно е възможно да се наложи още по-голямо разширяване, наемане на още хора, мобилизация на още ресурс в тази посока. Някои се оглеждат в фискалния резерв. Вижте, не знаем дали това, което имаме като ситуация към момента, ще е най-лошото от икономическа гледна точка. Напълно е възможно икономическите шокове да са не точно по време на карантинните мероприятия, по време на епидемията, а дойде след това. Или както обичам да казвам аз при различни поводи, ако си тръгнал на 10-дневен поход в планината, не си изяде цялата храна на втория ден. Най-малкото, защото да, няма да правим аналогии с туризма. Сега малко политически въпроси. БСП, Корнелия Нинова, обяви, че това е начало на диктатура, казвайки това по време, когато парламента реши вече да не заседава заради коронавирус. Президентът Румен Радев пък обяви, че кредитът на доверие не трябвало да бъде прелюдия към безконтролно упражняване на властта. Освен това се оплака, че бил игнориран по отношение на въпроса за използването на армията. Как си ги обяснявате тези реакции всъщност? И има ли някакво съмнение наистина, че властта може да се разюзда, така както подозира БСП и Румен Радев? Как си обяснявам реакциите? Обяснявам си ги с необходимостта някой да реагира. По какъв друг начин да си ги обясня? Вие как си представяте ограничаване на демократичните свободи в България или, не дай Боже, както беше казано, диктатура? Декрети беше, даже Валери Жаблянов. Въпреки, че България има относително скромен опит в новата си история, едва последните 30 години с демокрацията, аз дълбоко не допускам, че той би допуснал някой, българския народ, обществото ни, би допуснал някой да му отнеме. Освен това, чисто технически, ние не сме началото на 20 век, ние живеем друга ера. При наличие на социални мрежи, за каква цензура, за какво ограничаване на демократичните права на хората може да говорим? Е, това си нормални политически, даже не кажа политикански реакции. Пир или пиар по време на пандемия? Склонни ли сте да приемете тезата на премиера, че това е заиграване с страховете на хората? Това е често употребявана политическа технология, т.е. заиграването с страховете. Това не означава, че е добра. Обичайно заиграването с страховете на хората води до бърз резултат, може да е угоден, но не е устойчив в дългосрочен план. Разтълкуйте ми следното изречение. Не пожелавай властта на другия, защото може да стане твоя и тогава, ако знаеш, какво ще правиме. Първо... Ще хвърляте ли кърпата, ще подавате ли оставка? Не. Най-малкото в тази ситуация това би било драстично безотговорно. Аз мисля, че хората очакват от нас да си вършим работата и то да я вършим максимално добре, мобилизирани, с хладен и здрав разум. Знаете ли, властта понякога може да изглежда обект на купнежи отстрани. Когато я носиш, ни така ли, че тръгнахме с планинарската терминология, тя е доста тежка раница. И трябва да имаш здрави плещи, здрав гръб, за да не ти щупи гръбнак. Да. Имайки предвид, че от вашия прозорец малко така странично се виждат други палатки, през тези палатки идват ли копнежите от съседа ви за властта? Не знам чии копнежи през кои палатки минават. Ние се отнасяме с респект, разбиране, опитваме се съобразим с всеки протест, без значение дали е спонтанен или добре организиран. Който се опитва от персоналното нещастие, от трудностите на различни категории хора, били родителите на децата с увреждания, били медицинските сестри, да прави политика. Това не е първо добра политическа технология, вече го коментирахме. Освен това е лошо дори от християнска гледна точка. Една скоба да отворим за другия текст от ветото на президента, който той наложи в края на миналата седмица, свързано с фалшивите новини. Той използва формулировката, че това е едва ли не последното убежище на свободното слово. Логично ли е да се слага на една линия свободата на словото и свободата за клеветата? И от абсолютните измислици, които... В този въпрос има поне три подвъпроса. Примерно аз бих бил по-скоро съгласен с мнението на господин президента, защото изначалният текст беше невярна информация, мисля. Той подлежи на интерпретация какво е вярно или какво е невярно. Може би далеч по-коректно е да е примерно заблуждаваща или нещо подобно като информация. Но
В България ограничаване на свободата на словото е практически невъзможно. Това е било възможно преди сигурно 30, 40, 50 години. В момента при наличие на социални мрежи всеки сам е автор и всеки е читател. И а никой трябва ли да бъдат ограничени фалшивите новини, безспорно, фалшивите сайтове? Безспорно, тук инструментариума трябва да е много фин. Защото борбата с фалшивите новини много лесно би могла да се превърне в опити да бъде запушена устата на някой, което ние не искаме. Това е болест подобна на коронавируса, за която все още не сме намерили лекарство. И дори на европейско ниво има редица инициативи, започваме с някакви плахи опити. Примерно, дори самите платформи в мрежата да могат да дават информация до това колко е достоверна новината. Вече редица и лидери, и експерти призовават хората, дават им съвети, примерно когато видят особено някоя шокираща новина, която може би пленява въображението, но не винаги корелира със здравия разум, да проверят източника на информация, да проверят колко кредабилен е изданието, което е пускано. Но борбата с фалшивите новини сме горе-долу на положението, което сме с лечението на коронавируса. Ние сме в началото. Добре. Естествено, най-силният лек срещу това заболяване, фалшивите новини, подобно на коронавируса, е силният имунитет. Ако човек е по-грамотен, по-критичен, мисли, а не само се пленява по такива първични емоции, ще се получава по-лесно. И имаме феноменални неща. Преди да дойде епидемията тук, преди да имаме първите заразени, аз бях изключително изненадан да забележа по информацията, която ми представят, как в мрежите върлуваха два абсолютно взаимоизключващи се слуха. И се върлуваха и се живееха абсолютно хармонично едновременно. Единият е, че такова заболяване няма и това е продукт на световната конспирация, а другият е, че има десетки хиляди болни, но ги крием. Както се казва, имунитетът срещу фалшивите новини не трябва да се бърка с имунитета, който някои слагат равенство, рупайки чесън и пиейки ракия. Пряка връзка няма. Да. Накрая, само един кратък въпрос. Извънредното положение, дали ще бъде удължено след 13 април и с колко? Колко ще продължи извънредното положение, зависи само от епидемиологични съображения. Ние ще следваме препоръките на щаба. На нас много ни се иска, като говорим за тази крива. За тази крива ние да сме максимално близо до пик. За съжаление, предвид малкия, относително малкия брой заболели, експерти считат, че ние сме все още в началото на кривата. Препоръчвам ви вече, въпреки че проблема е нов, има достатъчно научна литература, произведена по въпроса. Много интересни статии, които ние се опитаме да анализираме непрекъснато, повечето от които потвърждават, че мерките, които вземаме, са абсолютно правилните. Защото идеята е, когато броя на заразените, въпреки всички карантинни мерки, става все по-висок, то се казва технологията на чука, кривата да бъде ударена отгоре, за да може броя на заболелите да е съотносим с тези, които може да поеме здравната система. Защото тежките случаи, които здравната система не може да поеме, означава хората да умрат. След което, след като пика премине, тогава може да дойде време и на други модели. Литературата ги наричат танца или ходенето по въже. Това са мерките, които вече прилагат, примерно, Корея и Япония, където на база частични карантинни мерки, на база голям брой тестувани, те позволяват живота да продължи, както беше преди кризата. Добре, благодаря. Да се пожелавам следващото ни интервю да завърши с ръкостискане, защото това няма да завърши така. Да си пожелаем. Благодаря.